Убийството на една вълчица ще промени човешката история. Ромул и Рем случат гумени биберони, Рим няма да бъде съграден. Клепач. Проект за пиеса. Миглите – запев. Мигаме, мигаме, мигаме. Всяко мигане избистря погледа. Мигането е светлина, затъмнена само за миг в името на по-ясната светлина. Да живее клепачът, намигачът, наздрача. Слепоочието – отпев. Всъщност клепачът е цензор. Всяко мигане – умъртвена истина. Най-кратката, най-важната. Мигането е нежната подготовка за вечната тъмнина. Да живее мъртвото око, то е прозрението на мрака. Дует интермедия. Две очички, едното стъкълце. Мигат двата клепача. Единият мете прашинки, другият дребни прозрения. И двата нищо не подозират. Народен певец. Извадиха му едното око, а две му нови положиха, без да го питат, разпитват. Но и той, как да ти кажа, народе, клепачът. И клюмнах аз и повече не трепнах. Саван за лявото око. О, то не биваше да види. Скръб и тайна. Другият клепач. Изкуствено, изкуствено, изкуствено. Едното, моето, било изкуствено. Чии обувки цял живот съм лъскал. А мислех, че нозете на Исус такова. Лявото око. Аз всъщност, дясното око. И аз всъщност. Падат двата клепача. Завеса. Двойна завеса. Между двете завеси трупът на убиеца. Неизвестен, но 3-годишен. Нос, монокъл върху стъклено око, шинел, 2 четки за обувки, перла, 1 сълза и нищо повече, но предостатъчно.